Здравейте и добре дошли в света на буквара. Скъпи приятели, днес на стола на богатството познания е личност, която вие много добре познавате. Човекът енциклопедия Ники Кънчев. Благодаря, Хри. Здравейте на всички зрители, които търсят познанието, за които всеки малък факт е част от светоусещането, които имат представата, че това знаме означава нещо, че тази книга, е събрала познание, че всяка книга е събрала познание. И не само това. Когато четем една книга, ние също може да се попитаме автора в този момент какво е правил, какъв е по професия, дали е лекар, защо има толкова много лекари, писатели, дали е бил в какъв период от живота си, къде е, в кой град е. И когато вече съвременните форми на туризъм, знаеш, Дан Браун напише една своя книга за Рим или за Барселона, или дай Боже за София един Божи ден, ние после да ходим да търсим тия места. Тези места, аз си правя такива автоекскурзии в София. Искам да видя специално улица, да кажем, не знам, 17 февруари. Защо не е 18 февруари, когато Левски е обесен? Защо е 17 февруари? И когато си отговорим на тия всички въпроси, или скоро бях в студентски град, попаднах на улица Стоян Камбарев и бях много щастлив, защото неговата съпруга, това е един наш голям режисьор, Стоян Камбарев, който е починал преди години, Деси Никиджиева, тя прави награди за полет в изкуството Стоян Камбарев. И буквално, ето, общината ни е оценила този човек, нейните усилия и той вече така живее като улица. Така че, Хрис, много ти благодаря за поканата. Познавам твоя подкаст, гледах с удоволствие Светло Иванов. Мога да кажа, мой приятел, да не казвам сега, ученик, той намекна, че в Дарик има учители, но всеки човек среща някой друг по пътя си. Изключително важно значение за мен и млад журналист, един млад, какъвто и да е, в която професия да срещне своя ментор, в кавички, без кавички, дори този ментор да го натисне, депресира, подтисне, смачка, някой път тези психоефекти след години ти осъзнаваш, че ето, виж, помним, понеже говорим за буквари, ще се върнем към училището със сигурност, ти помниш със сигурност строгите ти учители, разбира се, най-сърдечните помня също, с голямо сърце. Да. Те дават повече. Но този строгия също много ми е дал. Той ме накарал да обърна внимание на еди какво си, че физиката е трудна, но физиката, как ти кажа, тя до някъде е елементарна. Да. Водата замръзва, защото еди какво си. Въздуха прави това, защото това са важни процеси, които ще ни следват през целият ни живот. Това са, ние не сме химици. Да. Не може да забъркваме вкъщи наркотици, както Бейкин Бред. Да. Но ние трябва да знаем някои неща. Училището, по-късно университета, това са два големи за мен инструмента, големи, които нашето общество трябва да заложи още повече и още повече. Доскоро така имах една теория, Светата Троица, това са учители, полиция и лекари. Точно така. Към тях слагам, разбира се, и свещениците, църквата е много важна, но все повече на първо място за мен са учителите, защото ако имаме повече намеса на учителите, полицаите ще имат по-малко работа, по-късно, превенция, дай Боже само превенция, да излезат от храстите, да минат между хората, да предупреждават, че има остър завой или да така с тия лампи да ни показват, че има нещо и ти като съвестен шофьор леко да намалиш и да си внимателен. Лекарите също трябва пред тях голям поклон, но учителите са хората, които имат още какво да дадат. Сигурен съм, че не им е лесно. Абсолютно. Едно зрънце сред 25, едно дете, което гледа на чорчик, което има и самочувствието, което родителите му може да са го напомпали, или 2 деца, или 3 деца в клас, те са способни да убият всичко в един учител. Той си казва, подяволите, за какво сега тук да се мъча? И ще работя само с 3 добри деца. Разбираш, и сигурен съм, че така. Но въпреки всичко, едно буйно дете не означава лошо дете. Едно
хъпливо дете не означава лошо дете. Едно по-иронично дете не означава лошо дете. Това са инструменти, отново наблягам на тая дума. Иронията е нещо много, автоиронията също е много силно. От него може да стане, да кажем по-късно, много. Щом той има наблюдение да хване какво се случва в 7-8 клас или в 9 клас, в една класна стая, значи той ще има по-късно сетивата да хване какво се случва в обществото, какво се случва наоколо, какво се случва в човешките отношения. Така че ние те трябва да работят, трябва да се работи в училищата и някакси обществото повече да помага. Повече. Така е, но нека да добавя и към твоята теза, че е хубаво, както има такива формати, вече, както знаем, младите са в интернет. Ние много сме разсъждавали по тази тема тук в Буквара и всички гости, които сме имали, които сме разсъждавали по тази тема, сме на мнение, че е хубаво и в интернет, същото, което правим и ние, така да продължаваме да... Нека. Трябва това да има такива подкасти, да има момчета като теб и много други. Аз съм гостувал на различни подкасти с различно съдържание. Винаги разговорът с тебе мисля, че беше просто здравей, аз съм този. Видяхме се на концерта на Брайан Адамс. Аз ти казах, окей, сега точно времето и денят, нали, спрямо ангажиментите трябва да си... Но помня какво е да подадеш ръка. На мен как са ми подавали ръка, бях много смотан. Много така, времето, което аз пробивах, си беше много етажирано, много трудно да пуснеш твоя статия. Тогава радио и телевизия, абсурд. Забрави тук пък да имаш твое предаване, да каниш гости. Аз не можех да видя моите идоли Кевор Кеворкян, Тома Томов, Димитър Димков, един спортен журналист, който може би не си чувал в Вестник Поглед, пише много разкрепостено. Пишеше уникално Димков. И години по-късно той ми възложи да напиша, да направя едно интервю, нали, което той пусна и после Кевор цитира. Аз стоях на седмото небе, радеш, аз бях все едно, Оскар бях получил. Така че подаването на ръка, авторитетите, следването на авторитетите е нещо много важно. А пък вие, че отваряте този прозорец на младите хора, това е още по-добре. Разбира се, големите медии, те си имат тяхното предназначение. Често ги обвиняваме, че свалят нивото, че предаванията има много чалга в тях и прочие. Но сега не искам да ги оправдавам, това си търговски предприятия. Това са си, те искат да имат печалбата. Една продукция от рода на Ергена или Big Brother или дори Стани богат, струва много. Екипите, които правят, струват много. Dancing Stars сега, което върви, това е шоу. Значи, първо да започнем, то трябва да бъде платен като лиценз. 30 епизода по хикс евро, не знам колко са, някой трябва да ги плати. След което трябва да бъде изработено, колко костюма са. Декор, студио. Айде да кажем, декор и студиото е еднократно. После колко костюма имат танцуващите. Всяка седмица различен костюм. Кетеринг. Да, публиката ходи като гости доброволно, но редактори, видеомонтажисти, екипа, телевизията. Това са наистина големи продукции. За тях трябват много пари. И хората искат да си изкарат тия пари обратно. Това е търговско предприятие. Няма... Не знам, някой друга фирма да работи, автотранспорт да работи просто така. Правят се жестове. Разбира се, правят се жестове. И BTV сега с Стани богат, когато стартира с мен новия сезон, направиха голям жест. Да. Дадохме 25 000 лева. Те дадоха, разбира се, под формата на благотворителност на топъл обяд. Не само това, течеше призив по време на предаването и по време на този уикенд и общо събрани 90 000 лева. Това са доста пари, които са дарени за топъл обяд. 2-3 хиляди български деца ще се върнат на училище заради тези парички, само да обядват. Дай Боже да влезат и за другото. Те са деца от ромски произход, но нашето общество също не трябва да... Вижте тъмнокожите в Щатите, 50-те, 60-те години, те са били на положението на нашите роми. Стъпка по стъпка. Изграждане, надграждане. Аз бях 90-те години в Щатите на стаж в радиостанция. Всички водещи бяха бели. Но имаше си тъмнокожи хора, които бяха или телефонисти, или охрана, или други, или шофьор. Обаче децата им са в една детска градина. Нали? Децата им са в същото училище, растат заедно.
Децата са две бели картини, на които рисуваш. Ето, видя ли сега къде са? Шоу бизнес, Бейонсе, Джей-Зи, Кани Уест, много други. Така, къде са като инфлуенсъри? Айде, да кажем, че инфлуенсърите не тежат, но къде са като спортисти? Юсейн Болт, да не говорим на други. Ето е изключение, защото идва от Ямайка. Но говорите за баскетболистите. Къде е Леброн Джеймс? Коби Брайант. Всички основни са тъмнокожи, което показва, че всички хора сме родени на тази земя под един покрив. И от тук насетне обществото, ние всички сме отговорни за моделирането и вкарването на чип тук. Ако чипа е съвсем прегорял, нали, то тогава ще изпълняват някаква друга дейност, да кажем, не знам, обслужване или нещо друго, но когато може това дете да създава, да рисува, да твори, да говори, да измисля, да не говорим, обаче да ти е редактор, да ти подаде този разговор, едно такова дете, защо да не ти го подаде? Ако е готино, ти не би се отказал. Така е. Аз си мислих едно друго нещо, че сегрегацията, когато е 30-40 години, нали, всички знаеме Ал Джонсън в Дамъм и такива изпълнения, но може би разликата от там и тук е, че те наистина не са били допускани до събития, до такива неща, пък аз доколкото знам, не съм живял в тези времена, но преди 40-50 години тук ромите са имали работа, развивали са се, ходили са на училище, живяли са нормално. Не знам. Не ги следа супер пунктуално като процес. Сега чувам, че пътуват на Запад. Много са... Там ги приемат другото общество, развитото общество, претопяват ги в кавички, разбира се, в добрия смисъл и така почват, намират си работа, не искам, трябва да се работи и почват да работят. И да ти кажа честно, като водих на Нова година в Велинград, така, бяха наоколо с пари, които са си изкарали в така доста скъпо. Примерно Германия. Да, имат си вече, знаят си, на богатото, както се казва. Имат страхотна музика, не могат да се отрече. Те имат и голяма култура и изобщо и Горан Брегович стъпва върху това, Бяло дугме. Също в Русия са също много ценени. Таборът отива към небето, имаше един филм, бях като дете. Руските романси са... Не само това, спомни си и Радичков, някой от януари, мисля, че почва с това как стария ром излиза пред каруцата и вижда, нали, те се въргалят в една кал и казва, лебеди мои, нали, колко хубаво го е казал писателя, поет. Така че тук говорим всички деца. Аз много разчитам на това поколение, на новото поколение. Дъщеря ми е на 15. Виждам едно ново поколение, което сякаш тия стари ежби, това вече да не ги интересува, да се сложи край на това кой какъв е бил. Окей, там бил, не бил, то замина и отмина. Нали, но да строиме новите неща, да строиме това, което идва, да се изграждат нови магистрали, дори наистина магистрали, разбираш, до Варна да няма магистрала. Това е до морската столица. Може ли 2024-та ти да пътуваш да минаваш през села под Балкана, и нагоре към Варна, магистралата минава през село, разбираш ли? То е опасно за хората там, изобщо всичко. То реално им е поминък, между другото. Макне ли се, ще умре селото, но не е... Удобно. Не е удобно. Виж, тия виадукти там пред Правец, ние трябва да благословим тия хора. Аз сега по последно време почнах да ги търся, които са тия строители. Това е построено 85-та, 6-та, 88-та. Аз помня, аз съм от Червен бряг, пътувахме до София по 5 часа. По 5 часа с кола. Ставаше ни лошо, повръщахме като деца. Сега, 1 час. Това е удобството, това е държавата да мисли за гражданите си. Не само за мен, че съм от Червен бряг или от Плевен или ти. И в другата посока, насякъде да има, разбираш ли? Насякъде да има, така се събуждат регионите, така се събуждат. Така не всички искаме да идваме в София, като има силна индустрия в Плевен или прочие и прочие. Така. Насякъде, да завършим тази тема, насякъде се раждат много готини деца, насякъде се раждат
перфектни деца. Разбира се, трябва да помислим и за децата, които, нали, са по-специални, децата, които нямат нашите сетива, не могат да ходят, да тичат, децата аутисти, които са в друго измерение. За тях също трябва да бъдем загрижени, не еднократно само да помагаме по кампании, ами да си имаме отношение. Помагам на Аутизъм днес, една сериозна организация. Правят 5 центъра в 5 големи градове. Там битката, Хрис, е всекидневна. Там трябва още и още и още да дава нашето общество. Ще сложим линк в описанието долу за кампанията да се намери. То не е кампания, там е всекидневие, там се изграждат тия неща. И така. Като каза Брайан Адамс, така един хубав концерт, където аз не успях да се снимам с него, но взех автограф. И всъщност, като каза за учителите, ти си голям меломан, както знаят хората, и че ти си слушал като по-млад Радио Свободна Европа. И всъщност румънски водещи са били твои учители. Почна като почвате 2001 да снимате Стани богат, в началото било в Румъния. Точно така. Това много малко хора го знаят. Да, точно така. Аз питах местния екип, защото оператори, монтажисти на терен, изпълнителни продуценти на терен, всичко бяха румънци, с изключение на, да кажем, режисьора. Нашия екип ние отивахме 10 на човека екип, но останалите 20-30 човека от цялото крю, целият така, нали, екип, да, плюс половината публика бяха румънци. Да. И да ти кажа честно, много ми помогнаха румънците. Много ми помогнаха. И екипа, и особено публиката. Публиката много ме прие топло. Тя много добре познаваше вече играта, джинглите, кога да се ръкопляска, кога вижда интересен момент, кога да подкрепи участника, кога да замълчи. Тогава още питах румънските колеги, къде е Радо Теодор, къде е Андрей Вайколеско, къде е Корнел Кирияк. Това са техни избягали от Румъния водещи, нали, защото Свободна Европа, знаеш, излъчваше се от Германия, от Мюнхен, от Рим, от различни места се е излъчвало. И това бяха станции, казвам го за по-младите, това бяха радиостанции, които се заглушаваха. Българската станция на Свободна Европа съвсем се заглушаваше и много рядко се слушаше, но съм я слушал и нея. Там имаше една Джилда Карл Кьобеш, много интересно име. Нея я слушах, когато я хващах, но румънците по-малко ги заглушаваха. И всеки божи ден от 5:15 обяд до 6 пускаха нов албум, чисто нов албум, примерно, целия, без да говорят. И аз се опитвах да си го запиша на другия кастофон с външен микрофон. Тоест, тук е вефа, от който фащам и тук. И такъв меломан бях. Нямаше достъп до музиката, нямаше студия за записи на музика, нямаше. Плочите идваха от Сърбия, от други места. Не на всеки имаше грамофон и прочие. И голямото предаване с Радо Теодор беше в неделя от 2 до 6 и супер да чуеш Pink Floyd, да чуеш Purple, да чуеш и от време на време се чуваше някои пожелания на Милко Петров от Варна, Deep Purple или нещо. И това се кефех как има такива смели българи, които са написали писмо, как са го изпратили направо. Беше като извън на такъв филм на Джордж Оруел. Как са успяли да го пуснат това писмо, как е стигнало то до Свободна Европа. Това е като историята с дискетата и Амазон, нали, 95-та година. Да. Музиката много ми е помогнала. Музиката отвори моят мироглед. Музиката ми показа, че има и друга гледна точка, че има хард групи, че има по-мелодични, че има поп-музика, че има арт, Мерилиан, Yes, Procol Harum, различни групи от различни периоди и това много така ми помогна. Почнах да търся. Станах фен. Нещо, което виждам, че си и ти, което препоръчвам на всеки един, който тръгва по пътя на журналистиката. Първо трябва да стане фен. Той трябва да харесва Левски, София, да знае защо Гонзо е техен идол. Или Георги Аспарухов. Къде е починал Георги Аспарухов? Да отиде там долу, точно под Витиния, под тия виадукти. Всичко да следи, да знае сега, да разбира играта, защо треньора пуска този или не пуска онзи. И така, изграждайки си такова мнение, ходейки на стадиона, дишайки този въздух, или следвайки щурците, или следвайки Джереми,
може да следвате когото искате или остава. Вие ставате фен. И когато те попитат после, ти имаш мнение, твоето мнение тежи, ти не си пръзноглав, ти си... Тук има вода, не е половината празно, тук има пълно. Отскоро с Станимир Петков, един мой приятел, си направихме наше онлайн радио, което се казва Bedrock радио. Да, препоръчвам ти го. Има 3 канала. И даже ще те поканя да напишеш нещо, защото виждам, че ти сега си меломан. И знаеш ли кои са едни от най-четените статии? Тези, които, моля фенове, моят приятел Светослав Петров, друг приятел, написа за Брайан Адамс. И му направи анализ. Сложи песни, защо тая песен е акустична, защо онази не я изпълни, кога отиде към публиката, кога се снима. Скоро имахме за Удо подобна статия. Нали, защото той беше в София, имаше и рожден ден. И тези статии са много четени. Тогава, ето виж, меломана търси да види другия какво е изживял. Той се е снимал. Ето, ти не си се снимал. Онзи се е снимал. Еди какво си. Готино е. Това са много така пластове. И тогава, когато един човек е фен на нещо, тук визирам дори на науката, на химията, когато си много добър в химия, прави си опити във вас, действай и когато отидеш вече помним всички филмите с Спайдърмен, нали, Питър Паркър, винаги изненадваше учените. Той знаеше колкото тях на фона на останалите 10, които посещаваха лабораториите, той казва, ядреният процес е на основата на разпадането на молекулите, защото атома се дели на 3, на 8, на 10 и всички, нали, така останалите от класа и професора, нали, защото това е така, повтаряше се всичко това, като в различните филми, професора винаги го погледаше и казва, ето. Да, като говорим за филми, Кенет Брана има един изключителен филм за Шекспир, той е 4 часа и това всъщност ми помогна, когато се готвих, нали, за него. Ето, филмите, дори игрите, има една поредица Assassin's Creed, където те, нали, правят... Много интересен факт е, че в момента Нотре Дам, когато се реконструира след пожара, всъщност те са отишли до Ubisoft, които са правили играта, защото те до най-малкия детайл са я изградили. Аз съм от по-възрастното поколение, не съм фен на тези игри, но ги следя, виждам колко много вече Assassin's Creed мина и като филм. Не ми хареса. Много беше такъв анимиран, човешки анимиран, но примерно The Last of Us просто много ме изкефи по игра, попадат в различни епизоди, в различни ситуации, знаеш, че трябва да оцелеят, че ще имат едно сериозно препятствие. Сериала всъщност много ми хареса. Да. Така че съм и за едното, и за другото. Киното, ако отворим тази тема, ето както ти казваш, Хрис, това е един... Не съм го гледал този филм за Шекспир, ще го погледна, иначе Кенет Брана, естествено го следа много. Моя любим приятел Алекс Алексиев, човек с голямо сърце, актьора, съпруга на Яна Титова и продуцент сега на Диада, участва в един от филмите с Крис Пейн в Москва. Той му е бодигард, нали, това е по романа на Том Кланси. Така че киното, гледай сега киното е една буквално, тя не е безплатна, освен ако не я теглим за мунда, което не препоръчвам. По-хубаво да отидете на кино, вярно струва пари. Вярно, струва пари. Не е малко, защото като си вземете и гаджето и си вземете и по един сандвич, после и такси или метрото. Така, скъпо удоволствие все още е киното. Но уникално удоволствие. Но да, деца, мили, тинейджери, по-възрастни, гледайте, това е труд на някъде. Вижте само финалните надписи. Те текат по... Ние с пренебрежение ги махаме. 5-10 минути. 5-10 минути, толкова дребни именца, което означава 1000, 2000, 3000 до 5000 души сигурно са работили, за да стане това нещо, което ти е предложено за 15 лева. Това е безплатен урок по нещо. Дори по тъпота да е, нали? Ти можеш да си кажеш, това е много тъпо. Не бих направил такъв филм, или този хумор не е готин, или еди какво си. Това е нисък стил. Ти можеш да си изграждаш, ти си
ти си пробваш твоята ценностна система. И да кажеш, гад. Или друго, това пък е най-великото, ако играеш такива игри на ума, прочети книгата. Или виж играта. И после изследай сериала. Или обратното. Сравни. Това е супер кеф. Да, като една книга, това ми е от любимите книги на Чак Паланюк, велик американски писател, Боен клуб. Нали, първо гледах филма, след това книгата е съвсем... Да, при мен се случи, имам три неща. Книга, Полет на куковички гнездо. Книга, пиеса в театър София с Марин Янев и филма, където Джак Никълсън играе Патрик Рандъл Макмърфи. Тогава, преди промените, нали, особено беше силен филм, защото беше направен от чешки. Нали, режисьор емигрирал Милош Форман, емигрирал в Щатите, човек, който носи, знае какво е несвобода. Разбираш ли? Да. Искам вие, младите, да разберете, че живеем в свобода. Ти тук, приятелю, правиш това интервю. Никой не може да те спре да го сложиш където и да е. Така ли е? Така е, абсолютно. Гарантираш? Да. Може да си поканиш когото искаш. Така ли е? Така е. Край. Това преди да не правя жестове. Никога. Да. Разбираш ли, това трябва да го кажем на децата. Трябва да го кажем. Бъдете смели, правете такива неща. Опитвайте във вашата сфера. Казах, биология, химия, физическо, спорт. Нали? Спорта беше един от малкото демократични. Там не могат да те спрат, защото откъдето и да си, защото ти носиш медали, гордост, нали? Поощряват те. Но в другите сфери много трудно. Много трудно. В моята сфера, журналистика, абсурд. Ако не си в националните, то... Трябва да си дете на някой или връзкар, или... пак трудно. Да. Те бяха само едно радио и една телевизия. Разбираш ли? А сега, ето, имаш ти подкаст, правиш го много готин. Интересно ми е малко и да ни разкажеш за срещите с хора, които световно известни, които сме гледали по телевизията. Ето първо, както казахме, Брайан Адамс, сега като се запознахме, ти каза, че не ти е била първата среща. Да. С други хора, нали, примерно барабаниста на Pink Floyd, който после, нали... Да, добре, ще ти така малко, тук звучи в областта на хвалбата, но отново връщам в сферата на фенството. Да. Там не съм толкова като журналист, не излизам с аргумента, моля те, искам интервю или прочие, защото те така малко, нали, дърпат спирачката. Да. Аз съм като фен. Той нито ме познава, освен ако не съм представен от местния промоутър и той каже, това е Ники, води Стани богат или Подарик радио. Да, както прецени. Тогава естествено и тяхното отношение видимо се променя. Той разбира, че аз съм човек, който им работи в тяхната сфера. Примерно това ми се случи веднъж с Тико Торец, барабаниста на Бон Джови, който беше само по телефона. И в това интервю аз му казах, че реално ги обичам от 30 години. Това беше някъде преди 10, от 20 години. Да. Те са група почти на 40. Че пускам техни песни. И той разбра, че съм техен посланник в тая страна. И накрая, когато го помолих да направим ID такова, здравейте, аз съм Тико Торес, слушайте Дарик радио, и той каза, слушайте моя главен човек в България. Разбираш ли? Той... Да. Те сетивам, стана му ясно, дори без да ме вижда визуално, и казва, ще се видим, Ники. Ще се видим. И аз му казах, Тико, няма как. Вие не сте идвали в България, веднъж дойдоха за няколко часа, не успях тогава. Такъв е този бизнес, такъв е този живот. Да. Иначе за срещите конкретно, Ник Мейсън дойде в България 2006 година. Дойде малко странно, но и очаквано. Той написа една много яка книга, Pink Floyd отвътре, Pink Floyd Inside. Много, много готина, много така интересна книга. И дойде с идеята да я промотира. Това означаваше среща с фенове, среща с журналисти, поредица от интервюта. И аз му бях нещо като гид. Mm-hmm. Той се допитваше до мене за всичко, за което става дума. Имах удоволствието да го поканя и вкъщи да пием кафе на Орлов мост и други такива мини неща.
Има един знаменит случай, нали, с колегата Слави Трифонов, който много искаше да гостува Ник Мейсън, да свири, което Ник не беше свирил 12 години. Той от 94-та, от турнето Пулс не беше свирил. Той ми го каза, не бях свирил. Музиката ми е малко, вика, дори съм забравил. Което аз не можах да повярвам. Това е легендата на Pink Floyd. И отказа. Вика, не. Казах му, това е много яко шоу. Това е тип Летерман, Джей Лено шоу. Такова, гледат го, BTV, много силна телевизия. Слави, всичко ще бъдеш топ. Да. Не, Ники, не. Предпочитам интервюта. Тук даде за различни вестници, помня, че за Playboy даде. Много беше радушен. Автографи, който си поиска всичко. И по едно време ми звъни Евгений Маестрото и казва, знаеш, и тук седнахме, записахме една песен и ти я пращам като диск. И ми е там... Wish You Were Here. Не. On the Turning Away. On the Turning Away, да. Борис Лотарийския пее. Нали? И аз в предиобедната почивка казвам, Ник, те пичове пак настояват да им гостуваш. Това дори записаха една песен. Виж, тук дай, ще я чуя. Един час обедна почивка, излиза и каза, аз ще участвам в това шоу. Води ме. Уха. Виж, каква класа са музикантите на Слави. Отиваме, приятелю, естествено по тертипа на Слави, всички мирно. 20 души бенд чакат, равни, Слави седи, посреща го, казва това, маестро, там отзад да сядаш на барабаните. Първи опит, втори опит, нещо, ник не може. Той каза, хора, извиняйте, не съм... От 94-та 12 години не съм свирил, но така, хвана, разбира се, ритъма, стана много яко и много се изкефи. Особено Слави направи един голям жест, подари му един москвич накрая на шоуто, излязоха извън BTV, на входа го чакаше чисто нов москвич, защото той колекционира коли. Ник Мейсън, известен е, ретро коли. И така, това беше едно незабравимо. Помолиме да му покажат София. Обиколихме всички за мен важни места от, разбира се, Александър Невски до Света София, която е малката църква, до гроба на Вазов му показах. Различни такива места, които така и с Борисовата градина се разходихме, показах му Националния стадион, показах му армията, той е голям фен на Арсенал. Така че такива срещи съм имал с доста хора. Разбира се, това също ми е помагало, също ме е развивало като личност и винаги съм усещал в тях виж, те когато видят, че ти знаеш дори някой път повече от тях, те са забрали някакви неща. За този албум, за тая обложка, защо тук така сте подредени, нали? Когато му попиташ един, нали, какво е това змия ли е, това въпрос ли е, и са така много готино става. Показват отношения, така е. Разбира се. Само набързо ще вметна нещо, като говорим за Куко Бенд, Judas Priest ще участват и току-що са се събрали с Роб Халфорд. Идват тук, нали, част от турнето, кани ги, нали, Sofia Music Enterprises, идват тук, правят шоуто и сега ще ходят по телевизията. Това преди 10 на години? Повече, 2001-2002, нещо такова. Има един филм Rockstar точно за тази история там за Judas Priest и Роб Халфорд. Много интересно. Препоръчвам ти. Ще го видя. Rockstar. И ще ходят там с Роб Халфорд, току-що е дошъл. И Роб Халфорд казва на Евгений, вика, вие тук всеки ден репетирате, ще изключиш на моите хора, защото аз ги събрах преди един месец, па вие репетирате всеки ден и ще звучите по-добре. Правилно. Знае си човек. Така е. Ти спомена за благотворителните компании в минали сезони. Кампании, да. Аз какво казах? Компании. Извинявам се да не кажете, че съм с беден речник. Моля ви се. Ти правиш от много години благотворителни кампании и в минали сезони на Стани богат дори си го вплитал в шоуто, че идват, нали, Божидар Димитров, други хора. Много, да. Татяна Лолова направи велико шоу. Абсолютно. Почти имали сме, нали, много яки участници в това отношение и различни каузи.
Смятам, че всички по-големи предавания, както по нова сега, капките също направиха много силно благотворително. Нали, медиите, нали, ето, както казахме, трябва да печелят, защото са частни предприятия. БНТ трябва да бъде по-обществено ориентирано. Но в същото време те взимат парите си, тези медии, всички, нали, от българите. Те трябва да връщат на това общество, те трябва да помагат. Разбираш, и трябва не мога да се изолираш. Както, между другото, отварям една малка скоба, IT сектора сега някакси се изолира. Те ми казват, ние не работим за България, Ники. Нас не ни интересува. Приятелю, нали, твоята съпруга ходи на гинеколог в българската болница. Твоето дете ходи на частни уроци, минава по тия улици. Ходи на учи с хеликоптер ли прелитате. Нали, ние трябва да имаме разбирането, че всички сме едно. Че не може София да просперира, да кажем, а Видин или там да не обиждам някой, или малки села, хората да са още 20 лева да са много пари. Трябва да растем заедно, разбираш, и трябва това отношение трябва да го имаме. И медиите трябва да сервират храна за всички равностойно. За всички равностойно. Като каза за по-малко населените места, ето аз съм пример, понеже 4 години и половина бях в Абердин, в Шотландия. Има една книга от Абердин с усмивка, където сравняват, нали, хумора на габровци и шотландци. Много интересна. Ето, аз съм от примерите хора, както е било и по царско време, отиват по Европа, поемат от образованието, от менталитета, връщат се и започват да работят за родината си. Мисля, че това е най-правилното. Това е най-правилното. Да се образоваш, да се върнеш. Тук са твоите корени, тук са твоите приятели, тук разбира се, и там има големи шансове. И там, ако си копаеш в правилната алея, сигурно ще ти е трудно. Просто тяхното общество е по-различно. Но и там има социални лостове. Отново фенството. Ако ставаш ти фен там на Селтик и почваш да ходиш заради Стилян Петров в Селтик и ще те приемат. Казваш, аз познавам Стилян, аз съм фен, той е сега еди какво си. Разбираш, и когато човек почне или в квартала, когато видиш, че има почистване в твоя блок, както и тук би трябвало да имаме такова почистване. Разбираш, и някакси ние живеем. Сега да чакам общината, всеки път да звъня на общината, какво да се наведеш и да се береш. Пред нас точно има кофи. И вятър ги вдига. И бъркат и така. И птиците ги вдигат, защото имаме дюнери от среща и те дюнери, знаеш каквото остане там, миризмата, и птиците ги вдигат. Аз го виждам. Дори не са хора. Хубаво да е, айде. Наведи се там, прибери 10 хартии. Ще умреш ли? За това кампании като да почистим България са много прекрасни. Да. Аз съм учуден да обикалям аз планините и горе да видиш изхвърлян. Почиствахме веднъж ботаническата градина горе на Витоша. На компютъра задната част, това отзад. Къде пък там горе, какво си правил, къде си го пък носил горе. Или кенове, айде кенове остави. И то пълни кенове. Представяш си явно? Не знам. Всяка билетче нещо си го бутам в джоба, чакам удобния момент и се кефа, че го изхвърлям на точното място. Разбираш, това ми носи на мене удовлетворение. Да, пази природата, за да те пази и тебе. Ние сме тук за хикс време. Да. После идват децата ни, или децата на съседите. Хубаво. Те трябва да живеят. Не? Аз искам да е добре. Виж, имаме и минуси, но имаме и много плюсове. Плюсовете са, че както се казва, дори не сме интересни на терористи. Ще подминават ни. Миграционният поток не остава. Това, виждаш какво става в Германия, в другите страни. Това е голям наплив. Това са... Англия също. Да, в Италия. Това става с годините и претопяване на местното население. Разбира се, голям плюс е, че идва не много скъпа работна ръка, че водопроводчиците в Лондон всички са българи, които, примерно, биха ти взели вместо 50 паунда, 20 паунда, това е сериозно, всеки човек си прави сметка. Нали? Ние тук нямаме тия възможности. Ако имаме повече работна ръка, ще търсим нови възможности. Нали? Но от гледна точка на другото, мисля, че продължаваме да живеем един по-спокоен живот. Живот, който имаш... Ето,
Дори ти си един пример. Правиш си подкаст. Да. Решил си, направил си го. Някой притесни те трудности? Не. Единственото си притеснение си самия ти да се развиваш, да ставаш по-добър, гостите ти да ги каниш, да ползваш начини да си го рекламираш, да си го вдигаш. Това само от теб зависи. От теб зависи. Така е. Нямаш шефове, нямаш BTV отгоре, нямаш Нова или БНТ. Би трябвало да ги търсиш, да си колаборираш с тях. Част от това интервю или със Светло да го пуснеш някъде, разбираш ли? Да. Такива неща вече трябва да мислиш, но изначално имаме свобода. Това нещо го нямаше преди. Тя е безценна и една. Преди финала, понеже все пак сме родолюбив канал, да ни споделиш от твой опит, от твоята работа, през това, което си минал всички тези години, какво си научил за България? Аз още се уча. Да. Въпреки, че в предаването изглежда, че всичко знам и така. Имам и критики за това, разбира се. Трябва да кажа, че това предаване трябва да е живо, да дава информация. Много често играчите са притеснени и аз трябва да поема и тяхната роля, но естествено, че не мога да знам всичко. Естествено, че и аз, ако науча някой интересен факт, че примерно ти ми поговори преди това за Румъния. Ето почти в Румъния, в гробища в Букурещ са погребани Евлоги и Христо Георгиеви. Почти нямаме такива готини връзки, да отива журналисти, да види как се отнасят към тях. Почистени ли са еди какво си, Петър Берон е написал вашия буквар в Крайова, какъв е този град сега, колко е развит. Има ли още останки от Левски и Ботев са бродили по тия земи, къде точно? За всеки би било интересно да види къде е тази страноприемница или Хана, където са били Левски и Ботев. Какво изглежда сега? Блок ли има там, паркинг ли има, метро ли има? Разбираш ли? Необятно е. Знанието е необятно. И Стани богат за това винаги той като перпетум мобиле. Нов въпрос, нова история, нов бекграунд зад него и с помощта на моя екип, разбира се. Това са някои от най-добрите професионалисти, хората, които пишат въпросите. Всичко са въпросите в Стани богат. Всичко са въпросите. Моята роля е само да играя с човека, да играя за зрителите, да превеждам това, което той говори, нали? на този език. Та буквар и вие, и ние в Стани богат ние си обичаме България. Аз си уважавам тази страна, това са корените ни, тук съм роден, тук са погребани майка ми и баща ми. Това са... Борили са се, дядоти? Разбира се, човек. От две малки села, от Горник и от Голям извор, отишли са в Червен бряг, буквално по галоши. Разбираш ли, не го обръщам тук срещу златните лъжички и жълтите павета, но те и още много хора в България са изградили тази България. Тази България тичаха нон-стоп. Баща ми, човек, се връщаше в 5 часа от работа и почваше веднага другата работа там. Хайде, и ме викаше от това, умирах, играх футбол в този момент в гимназията в Червенбряг. Идва. Лозето, там, мястото, царевицата и не мога да му откажа. Това така живееха 90% от българите, разбираш ли? 90%. Те си изградиха къщи, почти всички хора сами си построиха къщите. И това е поколението на моите родители, на твоите баба и дядо, да кажем. Така че поклон пред тях, те изградиха България. Така е. И сега искам да си позволя нещо лично, защо я давам тази книга. Това е един много скъп спомен. Наскоро майка ми припомни, че това е от 24 май, когато завършвах първи клас. И разбира се, като много други, тогава съм гледал Стани богат и толкова бях запленен. Това го изчетох сигурно няколко пъти. Това ме потикна да хвана енциклопедия. Даже няколко, да искам да ходят да ми купуват. И това, което правим и в момента до някаква степен е благодарение и на твоето дело и просто исках да благодаря от сърце за това, че и ти си дал нещо за да се реализираме. Хрис, мисля, че това са едни от най-милите думи, които съм чувал. Мога само да ти стисна ръката и това показва още веднъж нашата отговорност на теб като колега, който ще се развива. Това е най-великото. Да не си го виждал това дете. Разбираш ли? То те вижда и ти му влияеш.
Ето, и виж, ти от тук си тръгнал, отишъл си напред, стигнал си до микрофона. Да. Други са стигнали до лекарска професия, трети до не знам къде, може би някой до затвора. Но отворили сме тия прозорци. Не само, и на мен така са ми ги отваряли тия прозорци. И на мен. Същия разговор направих с Кевор Кеворкян. Казах му, 30 години по-късно му казах, виж, седях и гледах всяка неделя като препариран. И ти ми влияеше. И не ми пука, и не ми дреме, че не те познавах. Ти ми влияеш. Така че това е най-великото. Благодаря още веднъж. И ние на добър час на Буквар. Едно послание само да... Учете. Образованието е един от големите социални лостове. Това е, когато на овчарски скок пръта, нали? Това е пръта, вашия прът, който може да използвате да отскочите още по-нагоре. Това означава в съвременното общество по-хубава и заплата, това означава по-хубаво жилище, по-хубава кола, повече пътувания. Казвам го и съвсем комерциално, защото в Стани богат има и пари. Нали? Виж колко хитро се сетиха тия трима англичани, които създадоха Стани богат на времето. Нали? Знанието да ти носи много пари. Това е така награда, че си чел, че си ровил после в енциклопедията и че си запомнял. Абсолютно. И сега имаме един подарък, личен, също от нас и от нашите приятели от Pen Shop. Специална писалка. Мерси. И ако може нещо за спомен тук да оставиш в нашата книга. Разбира се. Супер. Буквар с сер малък. Сер малък. На Буквар станете богати, защото вече сте умни. Ваш Жокер. Що не се пробваш Стани богат? Какво? Може. Кои са ти най-силните области? Музика, изкуство, култура. Давай. Добре, окей. Давай, ти виждаш, там има много такива въпроси. Добре, живи и здрави. Още веднъж мерси. Това беше Ники Кънчев. Отново благодариме и до нови срещи. Чао на всички.